Юри, ти знаеш за какво става въпрос на тая местна? А, не, Елисандра Мидъл, не. На ранкет няма въобще да въслушам какво да пиквам. Чай малко, само искам, Роси, извинявам се, Чорчи, извинявам се, че ви прекъсвам, само искам тая вечер, когато някой иска да говори нещо, моля ви се, изчакайте всички останали да спрат да говорят или просто изчакайте правилния момент, защото сме 5 човека в разговор и принципно става цигания и какафония, за да се разбираме и да не е такова положението, да се изчакваме и да не се надвикваме. Окей? Okay? Аз ако забравя мисълта. Ти нямаш право знам, да говориш. Тебе акъл ти е колкото на рибка, помниш 3 секунди. Хамстер. Аз имам още много да си нося брехите, поне свикнах. Ами то, виж, всичко е според зависи. Първо... Фак, мря. Няма ли желащи за това пункта? Може си го обясня, какво беше. Ами то принципно самата промяна, която трябва да получиш е много според зависи. Аре поне кът ме бият, би ги ти де! Какво представиш ти човек, знаеш колко пъти? Не бирай на пот. Ама изглежда. Не. Не сме се блъскали човек, знаеш колко пъти автобуса ни се е блъскал от нещо друго. Един път заради една... тъпа патка, къде беше влезнала някаква пчела в автобуса. Жора да отвори вратата, човек. Вратата. Аре, бе, нямаме ли танк, бе? Е, аз воем съм бил на танк. 50 кубика, казаха. Да. Нещо не си може да 50. Значи, бери, всяка стана си тази. Пуфо, не искам да умираш, млада. Пуфо, на тия петуртинетка ти е много. Ставаш се пуфа да отида на училище с туртинет. Добре, толкова ли е трудно на едно АДЦ, като му фокусват сапорта и двамата, той да пука по керито, което е с екзост? Епа ти пък. С тия глупа е въпрос. Той паде и да я удари. Сега и Рирата ще умре, гледаш ли? Ерос е тука. Кейтлин на човек. Айде, Рип. Я, някой да остане на малко, да се активира на суперсилата и да ги гоня по миризма. Те са кондуктори и мириш на пот, я ги гоня. Давай, Ката! Давай! Юр! Давай! Юр, дъгай! Давай! Юр, дъгай! Давай! Е, фак ю, бей! Я да знаеш, че ще лутнеш, принципи. Майната ти! Взимай ти килове. За кручета трябва да го направи за 27 минути. Тук има много. Бени, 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 живей. Фак, и аз умрях. Не, жива съм. Жива съм! А, не. Не! Дай му, мам. И забър. Не, няма Бени! Аллах айба. Не го искам в мене това нещо. Бене, това, което каза е политически инкорект. Какво е това? Есть. Цъкни го. Трябва да се цъкни. Защо всеки говори за нещо различно? Тази е тъпа. Ням. Кове? Ням. Та и става като да агресира лорик. Ей! Аз да фарвам, отивам да фарвам долу. Е, ама! Ей! Тук сте Роси! Вау! Девето Роси, познават ли го? Пъчкания. Това сега ще ме претрепя между другото. Сега ще ме лукне. Само не искам да пъчка тук, че ще взимете да докарат някой турга, замоля се. Бей, бей. Аз се умряхме много. Стримвах, човек. Ти си кот има сте. Е, или пак аз някакво... Рекочетата разбират като има земетресени. Иде му някакъв вие, ма вие ти казвам, не е приемно да лая да иска да играем, просто седи на място и вие. Добър вечер, Калдинга. Гледам
все едно гледам вълк. И си към, мокни бе, мокни бе, че ви го набих. Мокни. Първо време да приеде ми вика, той мъж за метресение. Каквото куче не изяде. Не изяде ли го за после? Когато убиеш... желанието на догито ти да ти казва: има нещо! Спасявай с... What the fuck, направих сериозно. Папагана, като беше жив, знаеш как преди земетресения парчеше в клетката. Не дей. Белгия, така ли? Виж, като не съм казал пълен гейтак, това е по-добре. А, гейтак е по-грубо, така ли? Да. Добре. Вече ще знам. Значи някой е гей. Ма някой е пълен гейтак. Виж. Накажи ги, Диано. Куш накажи, тая не мога накажи себе си. Кой иска да се наказва сам, бе? Той аз не мога да накажа. Кой може да се накаже? Това значи да се биеш сам. Той ще се бие с пълна сила сам. Това не ми харесва. Той е прекалено агресивен човек. Ще накаже? Не, ще ми харесва. Ето! Майка ти! Кой кого наказа, Роси? Кой кого наказа? Мега. Чувам го, няма човек. Ти фърстава ра ми стилни. Не съм миньона го уби. Винаги ли си готов? Ма картоф ли си? Ще убиеш ли ако ти е фана? О, не. Фащам ти ги. Майко! Какво направих, майко мило? Давай мене! Ах, екзост. We're so fucking dead. I'm noob. Лъжи, като кажеш, фащам ги, няма да пуш. Добре. Като това... Фащам ги! И винаги умирам. Кой там? Вече днеска ми подари мистери скин. Да е жив и здрав. Днеска ми се падна. Не. Бандит, Сивир, майка ти. Бягай. Ох, мамо. Абе, сега ме взимам, ще целувайте ме. Аз сега дойде, ми взимай кила сам. Иде, да спом... Голяма песен. Фък! Стан! Пак ли мисна, бе? Не можах да го фана. Фък. Днеска искам само да фаща. Не! Фък ю, бе! Ме, тези звуци да ги правиш. Но? Аз късай! Бене... Пази са. Дали искаш да те убия? Е, не мога да дръпна докато ли те. Ще те прибия. О, сладу! Су силен! Въобще не са хилва, човек. What the fuck, защо дръпнаха боса на моста, човек? What the fuck, кака? Ти си ти ретарди, бе, човек. Няма ми так. Не мога да полицам. Фак. Е, то докато заради да стана утре. Умри! Бе, не бие се тука. Ох, май. 50 нюанса тъмно и 50 нюанса светло, нещо такова. И последната част 50 нюанса с Бенето. С кой? С Бенето. А, с Бенето. Това с тропа, ли моето момче?
Пращах ти му голи снимки в цял раз и оттам нататък той действа. Виктор, не, сериозно, не дей, защото това е върнало тилото, що те пусне в бронз. Хубаво, айде ще съм внимателен да не раня кретите чувства на някой мъж. Идват! Ма Бене, като си далеч от мене... Не, яко! Защо ще умра? Водя втория с 22 милиона.